Все още не съм свикнал с новите технологии, има ги в изобилие в този камион. Абсолютно. Този камион определено е по-умен от повечето шофьори. Много лесно, да. Има доста за разрушаване камиона. Нали, те и старите имаха доста, но тук е направено много по-така интуитивно да се справи водача, но в движение не е хубаво да се тестват тия работи. Трябва доста четене преди това. Бързо ги намерих, да, минуто е много лесно, бързо се влиза в него. Мащаба е голям, може да не си отдеш много вниманието от шофирането, да работиш с тъчскрина добре. Много обешумен. Камионът ми направи огромно впечатление с това колко е обешумен и как не се чува двигателя. Даже при определени условия имах чувство, че двигателя е изгасен. Доста обешумена кабина, бих казал. Осезаемо, личи си, просто няма как да не го забележиш. Мога да правя база между старите и новите. Тук кабината доста така по-безшумна е, много добра. Седалки са удобни, коженички. Волана, виждам, че има няколко степени на волана за твърдост и забелязах, че на магистралата между другото се втвърдя, което е много добре, защото много шофьори правят на катастрофи точно заради това тръпна волана и товара го залюлява и инцидентът е готов. Нали. Това е много хубаво екстра между другото. Да. И все още препоръчвам. Да. На всички би го препоръчал. Да. Тя е разход на гориво, както това, нали, се вижда, е по-нисък и... Защото това е много конкурентно. Разход на гориво, всеки се бори за него, знаете. Абсолютно да. Няма какво да кажа по въпроса. Камионът е хубав, заслужава се.